Пловдив днес остана без улични чистачи, след като няколко стотин служители на общинските фирми по чистотата не отидоха на работа, защото се страхували от линч заради произхода им. 2/3 от жените с метли закъсняха с повече от 3 часа за работа, а повече от половината въобще не се появиха. Операторките на ръчни метли в Пловдив започнаха стачка по неволя, след като снощи в махалите им се появили мъже в кожени дрехи и ги предупредили да не напускат гетата. Бая карамбула стана и казаха никой да не излиза от 3 сутринта от малата към градовете. Не може да идваме от страх на работа. Повечето от чистачките недоумяват защо трябва да плащат греховете на Кирил Рашков. Заради това цар Киро и те кадафито бутнаха цар Киро да не е по-голям от него. Леля Роза се оплаква от системен тормоз на работното си място. Учениците, както седим с нея, идваме, на лицето ни пилиха. От същото време става вече боище. Ние и нашите деца получаваме инсулт, удар и кръвоизлив на мозъците. Управителят на общинската комунална фирма Чистота, Радослав Кошински, прикани пловдивчани да бъдат търпеливи. И нормално беше тази сутрин, като ни дойдоха повечето от работничките, да предположим, че ще се получи проблем в почистването на Пловдив. Ако и утре заплахите продължат, Пловдив ще остане непочистен.